Плъх, плъхче, мишка се символи, които са свързани с тази година, годината на плъха или годината на мишката. А, това не е образователно видео, а в смисъл, че ще говоря някакви неща, които ще ви образоват по тема. По-скоро е видео или аудио, което да ви помогне да станете успешни. Да станете успешни, буквално да се възползвате от шанса. Uh, take the chance. And uh, become lucky. Get lucky, както се казва в една любима наша песен. Get lucky. В какъв смисъл да станеш късметлия? Ами, възползвай се, защото имаш попътен вятър. Uh, годината на плъха е свързана с определени качества. И съответно, това не е физически плъх и някакво физическо животно, а това е комбинация от качества. И ако тази година. Това е нашата хипотеза. Ние проявим тези качества или ги почитаме. Сигурен съм, че можем да постигнем големи резултати. Не само съм сигурен, убеден съм, зная го и го. Идеята за 60 годишния цикъл, за елементите, за животните и съответно 12 годишните цикли, пете елемента в даоската традиция, всичко това е много дълбоко знание, което естествено в нашия случай много повече в живота на модерни, западни хора прилича на някакъв вид фолклор или някаква странна митология, мишмаш, псевдонаука. В момента важното е следното. Ние можем да се фокусираме буквално върху няколко малко наброй теми, в случая и качества, и да се опитаме да ги развием или да ги подкрепим. Ако ги нямаме толкова силно развити, защо не да намерим хора, които имат подобни качества? Съответно да ги подпомогнем. А, докато подпомагаме хора с такъв тип качества, така наречените модели за подражание или образци, нашите идоли или каквото и да са, комири или просто м хора, на които симпатизираме, ние можем да развием тези качества. Това, за което мислиш, м много по-вероятно е да станеш такова нещо, особено ако е добро, особено ако се стремиш към него. Годината на плаха е свързана с следните няколко качества. За тази година се казва, че носи качествата на предприемчивото мишле или на предприемчивия плъх, който първи е стигнал при нефритения император. Джейд Емпер. В някои истории това е царя на гората, в някои истории версии на тази история това е Буда. Но няма значение. Говорим за велика личност. Дали това ще е великият аватар или великия мадрец или будния, който се освобождава от мизерията, от нещастията. Няма значение. Мишката, която стигнала до него, носила качества, които ние можем да развием. Мишката стига първа и затова е първия в първия символ или първото темно животно в далския календар. В момента ние го наричаме традиционен китайски. Находчив, бърз, смел, предприемчив. Ето това са качества, които тази година. Можем да използваме предприемчив водещ или водач може да кажеш лидер. Мишката е лидер. Може би не ти излезе като лидер но е лидер. Ли? Стабилна е. Стабилна надежна. И естествено има силите да е преобразуваща стабилна надежна преобразуваща. Между другото това е свързано с качествата на метала. И в този смисъл ви предлагам така направете си едно кръпче и си напишете тези качества тези думички. Нека да бъдат вашите думички. Нека това да бъде вашата находчива година, но вие да станете находчиви бързата или да станете по-бързи. Да бъдете първи в нещо. Използвайки, разбира се, разумното превозно средство или това са различни платформи. А, да станете смели предприемчиви в тази смела и предприемчива година. Да станете най-отпред или да излезете на чел. С кое? С интелекта си, не с размера си, с ума си. Пъргавият ум, е... Можете да използвате бърза комуникация, разбиране, всяка вид добра ориентация на Те са свързани с тази година на мишлето. И ви припомням, че мишлето, между другото, е и превозното средство на Ганеша в историите или в митовете за Ганеша. Много интересно как така слона е стъпил на мишката. Колко интересни неща. Слонът е свързан с просветление ум или с ума, който търси просветление. Мишката е обратното. Този пъргави ум. Бързи ум, малкият дребни ум, ако щете дори разсеяния. Или този, който се вторачва в някакви дреболийки, може би не особено чисти, точно както нашия ум се хваща за разни истории. Ако щете, това е реагиращия на стимули или свръхреагиращия на стимули. Но много интересно, вашия е най-успешен нас, ако е слон, какво ще кажете за концепцията, той може наистина да използва превозното средство на това мишле. Което е смело, ако щете дори което е безразсъдно, което е любопитно. И така можете наистина да си помислите, а, вашите качества, които не винаги ви изглеждат съвършени, в един момент могат да се окажат нещо много-много подходящо, нещо много а, вълнуващо, могат да се окажат нещо удачно и действително да използвате, дори ако щете в някакъв смисъл, своите недостатъци, можете да ги използвате да развивате силните си страни. Аз лично мисля, че това е прекрасна възможност, вълнуваща възможност, за мен лично е вълнуваща възможност и вярвам, че и за вас може да е такава. Добре. Така, преписвате си тази диаграма, тази, която е горе в ляво, и пишете плъх или мишка. И нейните качества. Инициативен, изобретателен, бърз. Между другото, мишката носи качеството агресия. В смисъл, мишлето може да е войство, но ми, мишката пробива дупки. Може да прегризе кабел, че може да прегризе картон или кашон, да си пробие дупка в нещо. А, мишката може да проникне на места, на които нищо друго не може да проникне. В този смисъл тя е агресивна. Мишката може да е нападателна. А, мишката, разбира се, може да е и отбранителна. Това са интересни аспекти, които ви предлагам да вземете обаче на въоръжение. Къде е да вземете на въоръжение? В собствения си ум. А, помислете си, как да използвате подхода на мишката или ако щете стила на мишката. Представете си, че има такъв кунг-фу стил. Как може да използвате стила на мишката, за да бъдете успешни? В работата си, например в бизнеса ви, как може да ви помогне това, стила на мишката. Мишката, между другото, е считана не само за първа, а тя е считана за късметлийска, т.е. носеща късмет. Затова можете да видите откова или някакви детелинка, нали за нас това са символи на, на добрия късмет. It's lucky! Uh, лесно се измъква или често се измъква на косъм. Може би дори и вие имате това качество. Или ако щете My Inner Mouse, вътрешната ви мишка или вътрешния ви плъх те могат да работят по, по, този начин или те се проявяват, а вие им обърнете внимание и си кажете, добре, как мога да го използвам, да кажем по по-разумен начин, а не просто безразсъдно. Ако си спомняте филмчето Рататуи, съветвам ви да го прегледате, а Рататуи има един велик диалог с баща си. Бащата е царя на плъховете и Рататуи е необичайния плъх. Той не е типичния плъх. Той е нещо много необичайно, много нехарактерно, за разлика от брат си Емил. Той е много различен от другите плъхове и а, ако се сещате, филмчето започва с това, че а, главното плъх, че различното синьо плъхче има много особени качества и а, обонянието на плъха е много силно. Между другото, това е също марсов принцип. И в един момент бащата, царя на плъховете, казва: Окей, моя син е различен, но той има много добро обоняние. И след а, едно голямо бедствие, след като някакви. А, поданици на царя Плъх се а, натравят и умират от а, това, че ядат отровна храна или а, натровена, умишлено от човеци храна. Всъщност нашето различно Плъхче се оказва, че е способно да прави разграничение и съответно може да разбере каква е разликата между храна, която е отровена и храна, която не е отровена. И всъщност баща му, царя Плъх, разбира аха моят син е различен, той не иска да бъде като нас но може да ни помага и да мирише храната и да казва това е отровно, това е безопасно за другите плъхове. А, това беше между другото Флонга в раз, разказа ни. Както и да е, в диалога между двамата, великия е диалог, за който тръгнем да разказвам, а, а, Реми или главното плъхче задава въпрос, защо да крадем буклук? Защо? Като можем да изберем всякакъв друг живот, защо не изберем някакъв друг вид живот, друг начин на живот? Да, ние можем да правим неща, не е нужно да крадем. А, защо ще крадеш? А, значи ти ще крадеш. А, в много късна част от филма двамата дебатират. Значи ти ще крадеш храна, казва баща му. И, казва... <същ�> и а, синът казва, или принца казва, всъщност да, това е принц. Принца казва, а, вие не крадете ли, а ние не крадем ли иначе е буклук? Не, не го крадем, защото е буклук. <съща> и така има различни дилеми, между другото, които засягат всички нас. Но какво искам още веднъж да ви припомня? А, имате възможност, вие да станете различни, т.е. да използвате ума си, да използвате пъргавостта си да пробиете на, на място, на което друг не е пробивал. Може да се окаже, че имате точно такава даба, която никой друг няма и тя е свързана точно с вашия нюх. Плъхът има нюх. Вие за какво имате нюх? Кое успявате да разграничите, а другите не могат. И също така давам ви, това стана малко като филмче по Реми, но да, окей, супер. Аудио по Реми, нека да кажем, че е под, под обучение в обучението. Ам... Макар, че това не е научно-популярно образователно видео. По-скоро е някакъв вид клас по мислене, отново, какво е онова, което знаете, че можете да правите по-добре, кое е онова, което знаете, например, за семейството си, че ние можем да живеем по-добре, нашето семейство може да занимава с по-добри неща, защото трябва да еден буклук. Приемете за буклук всякаква идея това, как живеете в момента. It's kind of garbage. Right? You know, it's kind of low level, low class and you can, you can live better because you know better. Вие знаете по-добре сигурен съм, че вие носите, както всяко дете в семейство или всеки нов новородил се носи тази информация, той може да предложи на околните да живеят по-добре. Направете го. Така, метала. Значи, в другото кръгче можете да си направите тези три кръга и да намерите общо помежду им. А, третото кръгче, а, което ви предлагам, или едно от трите, всъщност, кой знае, в нашия случай сега го пояснявам като второ, това е метала. Защото 2020 не е просто годината на мишката или не е годината на плъха, това е годината на металния плъх. Значи, нека да нарисуваме още един кръг и да сложим следващите няколко думи. Наричаме ги гнезда, значи асоциативно гнездо. В случай това са качества, но асоциирани с този път с елемента метал. Значи, първото кръгче че беше асоциативна група, свързана с качествата на плъха. Другата група е метал. Какво е метал? Много интересно. Значи, метал е твърд. метал е устойчив. Той е ригиден. Той е а, постоянен. В смисъл не се отказва, например. Persistent. Силен е. Много често е непобедим. Естествено, може да пронизва, да пробива повече, отколкото други. А, в този смисъл е и нацелен или целеостремен. М -м волеви. За човек, особено ако трябва вие да проявите тези гаща и структуриран. Значи нещо, което може да носи стабилна структура. Нещо, което може да даде и гръбнак. Structured. А, ето, аз съм ви написал думи на английски. За метала това са Firm, Rigid, Persistent, Strong, Determined, Structured. Ако искате, намерете си... И е хубаво да направите това упражнение. Намерете си ам, близки или далечни синоними във вашия живот. Как можете да проявите тези качества тази година? А можете да проявите качествата на метала. А, ако ти се интересуваш от метала, и той се интересува от теб. А, в известен смисъл, медитацията върху метала или а, върху елемента е един от начините майстора или чирака на майстора да развива тези качества. И съответно, това е. А, Стара дауска медитация. Това са стари дауски медитации. Просто в момента ние ги споделяме по-скоро в е, някаква кратка, забързана форма на странно такова, полузабавно видео, нека да го наречем, на ниво популярни измишлети. Измишлети, но окей. Мисля че, сме, мисля, че сме съвсем спокойни с тази, с тази версия или инкарнация на нашите видеа. И а, третото кръгче, третото кръгче, а, ви предлагам да сложите четворката. Какво представлява четворката? Какво е четворката? Четворката е все едно числото на годината. Нали сме 2020 година. Какво означава 2020 година? Първо, означава каквото означава. Някой може да каже, нищо не означава. За нас обаче може да означава и нещо друго. В случая четворка. Четворката е свързана с криза. Четворката е свързана с падения, Четворката е свързана с загуба на височина. А, може да бъде силно спускане, може да бъде рязко спускане, но може да бъде и пробив. Може да бъде откритие, а може да бъде а, наистина трансформация. Например, голяма криза, голяма трагедия може да стане причина човек да промени живота си, аз имах такъв период в живота си точно 2004 година, мисля, че успях а, доста кризи да, така, да, да преживея и действително преди да да е свършила официалната азиатска година, успях да не правя даже и катастрофа. Тази катастрофа може да има силно трансформиращ характер за вас. Та четворката тази година е такава. Между другото, любопитното е, че а, се комбинира двойката и четворката. Двойката а, е с благоприятни. А, как се нарича това нещо? Влияния върху мишката. Четворката не е чак толкова. така по особен начин се комбинират нещата, но. А, ако загледате отново тези три кръгчета, моите послания към вас е пририсувайте ги и осмислете тези качества. Вижте как можете да проявите тези качества, къде са нужни. Освен в бизнеса, в кариерата, ви съветвам да помислите в семейството си, в личния си живот, по отношение на диетата си, по отношение на режима си, как можете да проявите качествата на, на, на плаха, как можете да проявите качествата на метала и как можете да проявите качествата на четворката. Или съответно, как да се подготвите за Чуок, ако щете, за кризите и как да използвате а, тази криза. Най можем да кажем в някакво ниво, че света е в криза, а, социополитическа криза, например, западния свят или американския свят, а, от 2016 насам. От друга страна, кога сме виждали а, Dow Jones толкова висок? Кога сме виждали NASDAQ толкова висок? Действително, невероятни висоти. А, кога сме виждали такива пробиви в технологии и изобщо, а, немислими преди? Не мислим. Този план. Как да се възползвате от тази четворка? Тази четворка може да ви изнесе. Не всички... Not... Um, not all forth, force are created equal. Uh, не само плъховете не са родени... Uh, не са родени равни, но и четворките не са родени равни. И 2020 година в този смисъл е по-специална четворка. 2020 е една по-различна четворка. Има нова четворка, има чиста четворка. Има 13, например, любимото на някой фатално число 13, има 31. Има най-различни измерения на четворката. 20-20 една много особена четворка. И тази четворка, между прочим, е свързана с лунния принцип, принципа на следването, принципа на служенето, принципа на този, който е на второ място. А, буквално преди часове Били Айлиш, мисля, че много характерно проявление на, на този кръг, на тази Вен диаграма, Били Айлиш спечели. Но всъщност кой печели? Гледах брат и Финиас печели. Защото Финиас, Финиас е, е. Те са е, от ирландски происход. О, Коно, мисля, че се казваха. Или нещо подобно. Но идеята е, че братът решава да стане не просто голям музикант. Братът решава, че ще стане голям музикант, който ще направи. Сестра си, най-известният и най-прочутия музикант на света. Буквално ще качи на върха на сцената, на върха на планината. А, ето ви пример за служещо лидерство. Странна, откачена двойка брата и сестра, но ето брата работи ето ти служащо лидерство. Композира, миксира, продуцира. Обаче на сцената е вокалистката на сцената е сестра му, местното божество или демонче, той си знае. Та, ето ви пример за. За тези точно измерения, а, буквално дори ако щете, темата за плаха, темата за четворката, разбира се, темата за кето, а, темата за, за двойката и семицата, лунната тема. Лунната тема беше от една страна това е да отразяваш, от друга страна е от една точка на родителите, помислете си, те отстъпват назад. Възрастните ръководители, мъдреците, старешините, а, те предпочитат да присъстват. Отсъстайки или изтегляйки се по-назад, точно както един треньор застава а, зад колисите, например, на, ако е такъв треньор на, на танцори или нещо друго, ако е в спорта, този треньор остава на, на трибуната или някъде в страни, той не се състезава сега. Може би някога се състезава, може би някога той е бил а, под главния прожектор или най-отпред, но сега е в страни. Ето, това е тази идея за четворката и ние можем да направим радикална промяна, когато. Помогнем на други хора да излязат на сцената. Не защото ни е страх, не защото сме неталантливи, не защото се смутаваме а, и се скатаваме от работа, а обратно. Така че сигурен съм, че мога да ви дадат страхотни идеи, на мен ми идват вече невероятни идеи. А, ако се загледате в друга част от диаграмата, ще видите слънчев знак, лунен знак. Това са неща, които ще ви помогнат. Можете да потърсите кой е слънчевия знак. Това е зодията ви, най-вероятно цял живот сте си знаели коя е зодията, но по-малко вероятно е да знаете кой е лунния ви знак. Така че това е за домашно за тези от вас, на които не ми идва прекалено на нагорно. Разознайте кой е знак и това ще ви даде още картина. За тези от вас, които се обучават при мен от години или които а, дори сте преподаватели за групи и обучители, а, това ще бъдат някои диаграми, които ще използваме, ойлерови кръгове или вен диаграми, с които естествено ще можем да помагаме на групите си и на хората около нас, които развиваме. Желая ви много успешна, много плодотворна, 2020 щастлива, а, щастие, радост, пробив, мисля, че ги заслужавате, добър късмет. Мисля, че го заслужавате и мисля, че може да бъдете добрия късмет на другите. Разпишете си диаграмите, споделете идеи с близките си и дайте им няколко а, примера. Покажете им как това може да се случи с партньора си, го посадете с децата, с родителите. На малки порции, не е необходимо така за 20 минути, както аз нали ударно, ангажиращо, но. Окей, okay, това не беше а, точно образователно видео, по-скоро беше нещо като а, тренинг, беше малко време в а, залата по Кунг-фу, имахме даоски теми, имахме теми за философията, имахме ведически теми, стана дума за различни видове лидерство, за митология, стана дума за символика, психология на лидерството, философия на лидерството и разбира се, опит да бъдем прагматични, т.е. имахме и прагматика на лидерството, малко странни, малко ориенталски. Но така, на спиралния принцип, мисля, че много неща ще си дойдат на мястото, а за някои от вас вече е факт. Успех, предайте нататък!